Ето на тези къщи тука. Чуй, много кофе мустачен. Ще ядем, ще ядем вкусна торта с кръм. На лукса сме. Отиваме на планина. Отиваме. В метрото. Ще си купим да ядем. Ще ядем, ще ядем вкусна торта с кръм. В момента се набегаме в гарата и възсипай карта. Аспълно се зимва. Искам мляко шоколад. Да, значи си мляко шоколад. Та една двулевка просто изхвърчай, изхвърчай, така и почва да се съркана. Имаш ли пъхтика? Бъде, подавах. В момента се намираме в Пазарджик. След като се натъпкахме хубаво, тръгнахме да се катерим нагоре и Ива веднага заспава. Тази къща за гости е мега яка. Тук вече започваме да навлизаме в селото. Село Огцево, най-високото село в България с постоянни жители. Да, на Гирок трябва. Аз имам една вече. Преходът ни започва от село Огцево, като дестинацията ни е Заслон Велица. Той е на 40 минути разходка, но все пак вече почнахме да окъсняваме, така че трябва да побързаме със сигурност. И стана тъмно. Доста. Ама, да, яко, тъмно. Яко. Но стигнахме. На лукса сме! Да, ти са с острови. Аз съм бяла малко. Ти да не бе да виждаш. Да, макъл. А, и долницата ми замена. Мала скюрс. Той е много кофе мустачен. Аз ще вас закарам. Има ли да е там? Има да. Хм, бе. Тук отиваме да се измием зъбите, като обстойно показвам пътя, както виждате. Беше просто тръба. Ние сме легли, очаквахме нещо. И затова се ги михме по пътя. Бленда. Молечай си блендата, че нищо не се вижда, а? Молечай, сега си я намаляваш. Ко... Ме си. Я видим как е. А, много хубав. В момента правим влог и аз едвам се виждам много. Идаме на поход до селото, защото трябва да се напълним вода. Да. Това, което виждате в далечината с заснежените върхове е всъщност пирен, която се вижда директно от водопите. Ето на тези къщи тук. Трябва да слезем ние. Гледката е уникална, а разходката е доста лека, така че препоръчвам. Част от къщите, които виждате, са на 1600 метра на морска височина, което е просто нереално. За пример, Пловдив е на 160, София на 600. Дори се возихме на стоп по Йоглето, човека, който поддържа заслона. Разбира се, остана време да се правя на Instagram кифо и да ви покажа как се снимам. А това явно е гледната точка на висящата от врата ми камера. Яко. Пак снимам видео, тъпата ти камера, само видео му... Тъпата ми камера!
само е да ги снимаш без да пипаш. Спаги. Добре, бе, има сърце назад. Някакво долче, някаква водичка. И Геро ми заповяда да я снимам. Така че аз отивам сега да снимам водата, обаче това не знам как ще стане. Кенеф. Съм на се бързо, но ние все пак се запалихме нашата свещичка. Ей така за кеф. 7 часа, какво тога може да правим? В момента се намираме в Родопите и отиваме към колата, защото нашата почивка вече започва да свършва, което малко тъпо, но все още имаме неща да правим днеска. Ранните утрини тук са просто нещо брутално. Оставам ви да се насладите. Слязохме успешно и трябваше да си подготвим багажа за потегляне. Става, имаш по-добри кадри. Става, ама не е много синематик. На басейн. Какво ме, бе? Какво пиеш? Пия минерална вода. И тя копай. Нещо за чревната флора. Ай, чао!